Здравейте, днес е събота и аз отивам сега по работа, но имах време и се отбих тук в едно денонощно магазинче да си хапна и ще ви покажа какво. За Корея това е странно. Солети с домати. Приличат много на вкус на българските солети, които са с сирене. И едно соево мляко. Ще бъдем заедно. Днеска с Краси ще ходим на едно пътешествие в Сеул. Така че нека отново да започнем един влог, в който да сме заедно и да видите нашето ежедневие в почивните дни. Да. Сега сме в метрото. Пътуваме вече с Краси. Чува се малко. Пристигнахме на целта си този път с метро. Какво ще кажеш? Как е с метро? Метро е малко по-трудно, защото не може да седнеш много, но да, пак по-бързо стигнахме. 4 смени направихме. Отзад е вратата на Тонгдемун. Тонгдемун, това е източната врата. Да, стара е град на Сеул. Мун е врата, Тонгде. Де е голяма, източната голяма врата на Сеул. И сега се отправяме към този пазар, който преди месец ви го бяхме представили в едно от видеята. Сега няма да е по този начин представенето, просто ни е екскурзия с Краси. Отиваме. Ще заснем около пазара, с може да видите. Да, и той ще си купува някакви консумативи за чантите. Така че нека пак малко да се поразходим и с тая част на Сеул. Отправяме се по Усет, както ние мислим, че в тая посока беше магазина, т.е. те са 4000 търговци, мисля, че там са, нали така? 4300. Иха. Да, магазина, 4300 магазина. 4300 магазина. И сега отиваме обаче директно... То заради това казва, че само една минута ходене има. Ние сме всъщност в подножието му. Само че първият път минахме от друг източ. Може би трябваше там. Сградите са, ние гледахме карта в интернет. Как да го нарека? 4 големи сгради, съединени помежду си. И сега ще трябва да погледнем картата и да се ориентираме на къде са конците, на къде ще бъдат подплатите и така нататък. Ето от тук, Краси си хареса. Платове за подплати на чантите. И купихме 3 варианта. Това е единия вариант. Цвета не може да се види добре в момента на видеото. Това е като пепел от рози. Взехме също тъмно-синьо и черно. Много красиви платове има. Това са все за хамбок дрехите платове. Най-различни. А, да. Има с букви. Ако искаш да вземем с букви някакъв. Ето има с букви. Да, това черното може би. Защото някой беше ни казал, че иска да има елементи на корейски букви. Ето вижте, тук има с корейски букви. Но те са хем интересни, хем да ти кажа, не са красиви. Но прекалено едри са буквите. Ето вижте, ако има желаещи за такъв вид подплата в чантата, може да кажете. Много им са едри буквите. Сега се въздържим с това, да. Има и други, които са по-други. Да. Да, сега ги засне и тях всичките. Това. Оказа се, че доста от магазинчетата са затворени, за съжаление. Но успя поне да си намери Краси подплата за чантите. 3 различни вида взехме. И сега трябва конци. Намериха всъщност... Това са доста хубави, може да заснемеш. Тези доста са лъскави такива в интернет, да, и са много качествени. Ами ако трябва, вземи си от тук това, което за сега да ти трябва. Или... Сега мисля да прави коланите от самия плат. От самия плат, че е също много красиво всъщност. Но и това е хубаво, защото и тези малките кучодържатели и такива неща. Да. Значи тук е, че запълниха резинира. Ето да заснем аз за нас просто и за Краси телефона и местото, където той си хареса лентите, да си го запаметиме във видеото. Отиваме сега за конци. Те са в подземния етаж. Намерихме местото с конците. Да. Сега Краси ще си избира конци. Доволени. Масурчета с конци. Да не се натъкнем на същия човек, дето преди си купи от него.
много наплетени неща за миене на чини. Не знам в България дали продават такива, точно такава материя. Това е един вид като авокадо. Това са конците, от които могат да се изплетат. Много интересна идея за чанта. Копченце, копченце. Много от магазинчетата са затворени, за съжаление. Гладни сме и ще отиваме да ядем. Да. Отиваме да ядем. Тези магазинчета обаче и мънички ресторанчета не вдъхват доверие тук. Трябва в нещо друго. Преди където ядахме, ама не знам дали ми се ядат нудли. Предния път ядахме нудли. Така ще видим какво има. Топло е, навън е доста топло и слава богу днес не вали дъжд. Обаче аз съм с гумените ботушки, защото прогнозата беше за дъжд. Мирише на печена риба. Ядат месо. Има най-много хора, защото ядат месо. Не може да се намерим още ресторанче, което да отговаря на нашите хигиенни изисквания. Тук изглежда интересно. С тези фенерчета. Интересно какви са тези. Това е със стара игра. Ами да, да. Много време така е било. Така са живели хора. Ето тук кофи. Музиканти. Малко са останали от Коледа. Той е кафене. А това какво е тук? Не знам. Тук е нещо китайско, може би, или японско, не знам какво е. Направо си е горещ летен ден. Отказахме се от тези ресторанчета. Без малко щеше да ни вербува за едно рибно ресторанче една жена и беше много разочарована, че излязахме. Но беше много нехигиенично вътре. Не ни хареса. И сега сме в търсене на друго място за похапване. Много е горещо. Колко ли градуса е в момента? Не знам. Ами, може би към 30 отиваме. Може би към 30. И то защото то не е толкова голяма температурата, но въздухът е много влажен и като се причупват слънчевите лъчи през тая влага, изглежда много по-горещо, отколкото нормално. Но бива, като се влезе някъде, пък климатика е надут и може би с 15 градуса по-студено става. 27, 27, а виж, чувства се като много горещо. Ето какво е положението с Чонгечон. Няма преливане на вода, въпреки че имаше дъждове, защото имаше някакви снимки, че има наводнения, но специално тук, виждате, в село Чонгечон си е нормален и не си е излязал от коритото. Ще отидем сега от среща в отсрещните магазини да потърсим там първо някакво ресторанче да хапнем и ще разгледаме и там какво има. Намерихме много важен магазин, в който се продават оригинални японски типове, най-хубавите, които са. И сега краси си взема златен и бял. Ето от тези ще има за чантите оригинални японски най-най-добри ципове. Намерихме ресторанче и ще хапнем тук. Има бибимбап, йодмо бибимбап. Ще видим сега точно какво има в него, но някакви, както виждате, треви, яйце, ким и мисля, че вид кимчи от Йольмо кимчи. Това са нудли, супа нудли, в която има миди. И така, Краси се радва на новите си ципове. Ципове златни. Да, златни, сребърни, метални, хубави, маркови. Това ще разберете в друго видео какви са точно и каква е марката. Така нататък. Започваме да хапваме, че много-много сме гладни. Времето напредва, ще трябва да се прибираме и че Миро ни чака. Ще похапваме сега. Седнахме в едно денонощно магазинче. Нещо малко по-близко до нашите души.
соево мляко и малко такива коктейлни солени бисквитки, защото вкусно беше това, което ядохме там, корейската храна, но просто май сме отвикнали нашия стомах. Слагат много изкуствени неща. Да, винаги слагат натриев глутаминат в храната, в ресторанта. Това са солени бисквитки. Да. Много вкусно. Аз започнах видеото с такъв денонощен магазин и с соево мляко и тук отново пак сме на нещо подобно. Малко почивка и ще продължим с друг автобус към къщи. Този път се прибираме с автобус към къщи. С метрото е по-изморително. Надяваме се сега да седнем. Аз в първи автобус бях седнала, но Краси стоеше прав почти през цялото време. Но там беше само 30 на минути. Много хубаво. Соево мляко. Топличко. Да, малко се изморихме. Сега ще чакаме един друг автобус, който е червен бърз. Но пък добри неща взехме. Добри неща си взете за чантите. Да, намерихме здравотен цип японски. Който е много един от най-хубавите ципове в света. И подплати много качествени. Такива, каквито всъщност от плодовете правят хамбуци. Да, тук е много спокойничко, тихичко. На магазинчик, най-стомичо се казва. Най-стомичо, най-стомичо. Най-стомичо май. Мичо си е най-стомичо. Магазинчица на Бати Мичо. Бай Мичо. На Бай Мичо. Тук е... Има няколко вида пени джомчета. Ще ви покажем сега какво виждаме, какво е пред нас. Това ни е клетката. Корейски стил. Това е в центъра, почти до Кангнам, обаче по малките улички. В малките улички, като се влезе и вече е малко по... Ето. Междувременно заваля много, много силно и ние се преориентираме към метрото. Защото вали много. Топъл дъжд, но все пак е дъжд. Ели ни се обади, че там около къщи е много валяло. И ние сега ще се прехвърлим на метрото. Тук е нормално, спокойно. И не се разбира, че вали толкова силен дъжд на повърхността. Има и кимбаб, има и туалетна има. Толкова се предавахме. Да. Да. Сега ще си хванем червената линия и се прибираме в къщи полека-лека. Кое? Да. Ето ни и нас. Да, тук сме на супер. Тук има информация с каква скорост се движи влака отстрани в черното поле. 83 км в час. В момента е 7 часа и 16 минути. Доста закъсняхме за Миро, но малко екстремни условия. С този дъжд ни изненада. Сега в момента сме в бързата линия. Тази, която се кара без машинист. С компютър. Привет от днешния ден. За днес плана е такъв. Аз имах работа. И дойдох при Ели, Лия и Краси. И сега сме всички комплект. Да. Татко Йонг замина за работа. Лия, махни. Махни, здравей. Аньон. Кажи здравейте. Да, татко Йонг е на работа и то на работа пътуване. Той напоследък доста пътува. Така му е свързана работата с командировки. За тези, които не знаете, се чудят защо често го няма и пътува. Но така е. Както има... пилоти, моряци, нали? Това са други професии. Неговата е свързана с пътуване до други места, където се сключват договори на места, тъй като това му е професията на неговата фирма. И аз днес ще остана при Ели и при Лия вечерта. А сега ето ни всички в куп. Играем на блокче. Дупло. Дупло? Да. Дупло, дупло, лего дупло.
Играем на влакче, ще спим след известно време. Може би, може би. Да. Днес уж трябваше да вали дъжд, обаче не валя. Чакай. И аз си ходя само с гумените ботушки и ме грее слънцето. Но пък може и да завали, кой знае. Особено утре. Как? Кадър там гърбът си ли? Йо-йо. Льолю. Ето двамата льолювци ви се представят. Льолю Лилав и Льолю Бял. Най-любимите играчки. Аз имах като малка мече, дори моето мече си е вкъщи. Отдавна не съм ви го показала, мечето без ушко. То е толкова възрастно, колкото съм и аз. Вашите дечица какви любими играчки имат? Зайчета, мечета? Ние сме на зайчета. Лия гримира майка си с червило. То е нещо като маскировка за филм. Ой, на ухото. Това е много подходящо място да се сложи червило. Ой, не. Ой, чакай. Оле-ле. Как ще се измиеш след това? Но на ръчичката има. Чакай да изтриеме. Да не лапне. Да. С Ивсен Лоран. Не скоро да е. Така. Поиграхме си. Харесва ли ти мама как е гримирана? Долу от нас. Стига. Ние трябва да спиш вече. Привет от следващия ден. Вижте какво време е. Дъждовно, мрачно. Но пък вкъщи не е приятно да се седи. Заради това ето ни в колата. Лия, баба Нели, дядо Краси е също тук, мама Ели шофира и отиваме в детско кафене да играем с бабчо. Отново там, където има и кухни, и фризьорски салони детски, и много интересни играчки. Аз не съм била там и ще ми е много интересно да видя на живо как е. Гледала съм го само в видеото Ели, като беше включила във влога си. И сега пак ще го видите през моите очи. Тук трябва да се събуе човек. Има чехли, с които трябва да се влиза вътре. С чехли или по чорапи, ели? Чорапи. Тоест... Чехлите са за туалетната. Значи чехлите се поправям са за туалетната, а вътре се сиди по чорапи. Няма никой, днес сме стопани на цялото място за игра. Пуснаха ни музика. Освен това, след като плати, Ели, я покажи, Ели, какво ти дадоха? Какво ти дадоха като плати? Не съм платила, плаща се накрая. Тук те зарегистрираха в колко часа сме влезли на това часовниче и че сме трима възрастни и едно детенце. Изсипват в момента дървените купченца. Аз отивам при Ели и Лия. Аз си представях по друг начин. Представих си ги по друг начин, когато ги гледах на видеото. Представих си ги някакси, че са много големи стаи. А те са мънички стаи. Ето това е местото с топчетата. Колко е различно, когато човек го видя на живо. А това е поглед на цялото детско кафене в обратен, нали, ракурс, където е към входната врата. Хе-хе, то тук е имало пързалка. Тя е малко стръмничка пързалката. Да, стръмничка. Ти ще удариш тавана. Да. Аз съм като Галивер в страната на лилипутите. Опирам в тавана. Ето, виждате ли? Аз държа тавана. Отидоха да играят на топките. Така. Честно казано, без тази музика ще бъде по-приятно. Но те я пуснаха. За нас. Това е трамплин. Наистина е трамплин. На трамплина. То тук и филмчето е в синхрон с скачане на трамплин. Скок по скок. С мама. Какво ти ще
Много човек има. Да. С мама на трамплина. Ето какво подреди жената преди малко. Сложи малките купченца дървени. И тук има много динозаври. Баба Нели хареса. Много интересна игра на топки. Топките са меки. Тя до края си почива малко. О, аз мога да си поръчам сега кафе при Лия. Аняо се йо! Кофи ханджанчо се йо! Аджума! Кофи ханджан! За по-направо през оградката. Но тъй като всичко е мекичко. Ехе, че хубаво местенце за игра. Стая за бебета. И моето бебе малко да си поиграе. Моето бебе, топченце да си поиграе малко. Ама ние имаме някои от тези неща, нали? Имаме. Ето това го имаме тук. Да, за сладолет. Колко са лъсът и сигурно постанали чисти. Трябва да изчистим и нашия. Да. Това също го имаме. Ето и това имаме. И тя си играе още с тях. Също имаме и подобни такива като камиончето. Къде отиде малък Бобчо? А, в кухнята? Хайде в кухнята да отиде, мими. Сами сме цялото стене. И тук са долу горе. Помолихме малко да намалят музиката, че беше много силна, пък нали сме само ми. В кухнята сме. Ако има някой от нас така да подрежда игрушките, тук се ги подреждат постоянно. Вижте тук какви зеленчуци и плодове има. Това е ряпа. А това е пътладжан. Направени са от плът. Има праскови. Круши. Всичките са от естествени материали. Тук преобладават дървени и направени от плат играчки. Много интересни, мекички. И тук много, много дървени малки зеленчуци и плодове. А това пък е местото, където са засадени морковите. И може да си вземаш направо от градинката морковчета. Ето ги върнем отново да ги посадим вътре. Какво има в шкафовете? Тук има чиники и чашки. Преобладават дървените, но има и някои пластмасови. Тук има дървени прибори за храна, ножчета, лъжички, вилички. Има дори белачка за картофи. Долу са дъските за рязане. Ето ги подправките, които също са такива дървени. Има някои пластмасови. Мивката е направо като истинска. Има оризоварка и печка, а това е микровълнова фурна. Да видим какво има в хладилника. Отваряме хладилника и вътре има кутийки дървени, които са като мляко, кетчуп. Има и яйца. Те са също дървени. Кой дойде да си играем в кухнята? Какво има тук в хладилника? Да, има яйца. Яйца има там.
О, консервени кутии. Лия самичка се занимава в кухнята. А май Ели и Краси ще купуват нещо за хапване или за пиване. А малката домакиня си действа в кухнята. Опитва се да отвори оризоварката, мисля. Взела си две, а не една консерва на кутия с царевица. Ми хареса това въртящо се нещо с кормилца, но не знам Лия дали ще се вози на него, трябва да питам Ели. Я да видим, там има една стая, а тук има колички. Тук не сме били. А тук се вземат тези пояси и се сяда в тях и се пускат по тази пързалка. Но това също е малко, може би, по-екстремно за, може би, малко по-големички деца. Ето, за пързалене с гумите. Това не е за нея още, нали, Ели? Да. Опа! Много е сладурско това фризьорско салонче или за гримиране, как да го нарека. То е по-скоро место за гримиране. Много е сладко с тези огледалца. А пък сладкарницата или кафетерията е направо бижу. Ето, тук има чашки. Нещата са дървени. Много са сладички. Това е кафемашината и тя е дървена. Тортичка. Ето парченце и торта. И тя е дървена. Яйце, това са сладолетчета, тостер. В тази стайчка още не бяхме влизали. Те всъщност за всички са влиза така, отворено, като сепаренца. Тук има още една стаичка, в която като че ли предния път Ели не беше се качвала или аз не бях видяла, но това е един вид место за пикник. Има си скара, на която могат да си пекат. Ето тук се пекат, предполагам, че това са някакви като саламчета, които с тази пръчка могат да се намушкват и все едно, че човек си ги пече. Но всичко е подредено, много постарала се жената да подреди всичко в идеален ред. И след това тя Ели казва, че по време на играта даже постоянно са подреждали. Ето тук може да си регулираш скарата, има и столчета. Това какво представя това Ели? Това е накши. Чакай да не чу. Аз има дупки там. Ние виж има грил. Това е накши, оттам ловят риба ли? Това всъщност накши означава риболов. Да. Я да видим какви риби има. А то долу е аквариум. О, че е интересно това. И ти трябва да хващаш нещо с тая. А те се хващат, или? Да, бе, да, това е. Те са с магнитчета. За това е било. О, много интересно. Може да се премери тук човек. Я да видим аз колко сантиметър съм. 90 сантиметра. Като не съм изправена. Така ли се получава? Някъде 90 сантиметра. Лия носи чиника на дядо си да му сервира. Какво ще дадеш на дядо? Я занеси и някой плод или зеленчук. Още някой... Тя ще влезе вътре в шкафа. Лия, yeah. Мори, какво живе? Нещо взе, тя чашка взе. Еми, трябва да сервира на дядо, чиника само. Занеси и един плод, Лия. Една ябълка. Занеси на дядо. Сагла. Сагла, оди и са. Поръчахме си кафе. Аз днес си разреших да пия лате. Това не съм го направила отдавна. Краси си взе чай, а Ели айс лате. Добре, че се е сетила на мен да ми вземе топло, аз обичам топло. Тя ти донесе ориз. Това е за кафето, за чай. Ние е сервирала на дядо си ориз. Това от оризоварката май го е взела. Да, ай чашки дава.
Мерси. Е, чашки. Ми нямаме чашки да си пиеме. И какво ще донесеш друго, Лия? Донеси някой зеленчук. Вземай тиганчето. Вода и някакъв зеленчук. Ао, всички яйца ли ще вземе? Внимавай с яйцата. Къде ги носиш яйцата, миличка? Дойдоха още хора и няма да сме сами сега. Има две манички дечица. Возим се на въртележката. Лия пожела да се качи, защото имаше деца, които бяха се качили тук. Преди не поглеждаше към нея. И Ели беше казала, че предния път, като са били много... е било неудобно, завивало със свят на Ели, за да я пази и не искахме да я качаме, но нямаше как. Малко почивка и похапване. Вкъщи бях направила на пара картофче и сладък картоф. Илия си почива. Доста поиграхме. Баба Нели също много си игра, аз се чувствам изморена, аз къде ли не скочих, не съпъхнах, влазих, въобще, мен много ми хареса тук. Хареса сладкия картоф, другия го пусна и не го дали на мен. Тя не обича май варени обикновени картофи, на ехника ги обича, обаче така сварен картоф не яде. Сладкия картоф. Сладкия картоф. Една малка принцеса си играе. Сложихме от дрешките, които са направени за обличане. От будуара с козметика. Та принцеса Лия ще се гримира сега. Добре ли ти е пала?